Слава на Бога. Я раньше любил долго проповедовать. Приди обичах да проповедувам дълго. Я уже как-то говорил несколько раз. Няколко пъти казвах. Че моята проповед е могла да продължава някъде 4 часа без спиране. И най-важното, че никой не си тръгваше. И сега вече по малко време ми остават всеки път. И аз не се разстроявам. И обаче аз се радвам. Че всеки член на нашата църква може да излезе и да каже благодарности на Бог. Своето лично свидетелство. Мы тоже с Наталией ездили в Молдову. Ние с Наталия също пътувахме в Молдова. Знакомиться поближе с нашими родственниками. Да се запознаем с новите ни роднини поблизко. И тоже с нами на таможне случился смешной случай. И на митницата с нас се случи забавен случай. Когда таможник спросил, а куда вы едете? И те питаха, къде отивате ви? Аз се опитах да запомня името на това село, но единствено, което се сетих, там трябва да се заколи някаква бабичка. Калибабовка. Но никого не сме закололи. Да, имаше много животни, които са били живи, и обаче за нас ги заклали. Може би взехме няколко килограма. Днес имам такава тема. По запросам, кстати. То есть по запросите. Тази тема са искали. Об этой теме я проповедовал. За тази тема вече проповядвах. В Казахстане, наверное, много раз. Казахстан, може би, много пъти. В България, наверное, пару раз. България, може би, няколко пъти. И эта тема. И тази тема. Она о разрушении родовых проклятий. Тя е за разрушаване на родословните проклятия. В Казахстан имахме мощен служител. Вие всички го познавате. Името му е Дерек Принц. Този учител го познавах лично. Лично познавах представителите на школата на Дерек Принц. Често е идвал при нас от Рига. И той се казваше Валерий Сорин. Имахме много близко общуване с него. И до сега поддържаме връзка с него. С пастора на църква Завет на Христос. Той се казва Сергей Кучанов. И той остава до днешния ден представител на школата на Дерек Принц. Защо говоря за това? Защото когато проповядвам по някаква книга, трябва да спомена автора на книгата. И ако проповядвам за книгата, която разказва за разрушаване на проклятия, и ако те изгонват бесове, трябва да кажа, че тази книга е написана от Дерек Принц. И с тези учения съм съгласен. Те са хубави, точни. Дерек Принц е изучавал иврит. Познавал е доста добре древен гръцки език. И се явявал призван тълкувател, теолог. И имам благодарност на Бог за миналата година, что я был удостоен высокого звания профессора по церебральным заболеваниям. Че станах професор
по церебрални заболявания. И воздавам вся славата на нашия Бог. И се отнасям към това както към някаква възможност. Че проповядвахи от височина на професора, ще се надявам, че това ще звучи повече по-авторитетно. За някой. За вярващите това няма значение. И за мен това също не е нещо толкова важно. Но мисля, че за някои невярващи това може би ще бъде определен знак. И може би ще се замислят. И ще кажат, нали, професор казва, значи не е глупав човек. И темата на моята проповед днес търсен подарък. И аз исках да нарека проповедта нетърсен подарък. И своята проповед ще я съкратя днес. Имам 20 минути само. И дойде ми този пример по време на обучение в Духовната академия. И този пример ни даде и Инна Моксаним. Моксаним по-корейски означава пастор. Това от една от най-малко количество жени-пастори. В огромната мисия благодат, която по целия свят има стотици църкви. И от тези стотици служители има само две сестри. Една от тях е в Израел, Ирина Моксаним. Едната е в Сеул, Инна Моксаним. И ние ги наричаме пастори. И аз също съм Геннадий Моксаним. Може така да се обръщате към мен. За мен е голяма чест да се уча от тези сестри. Защото те са невероятни. Те имат учителски дар. Обикновено от събота не спя толкова много. Може би 3-4 часа преди неделя. И вече имам такъв навик. Но когато слушам как проповядва Инна Моксаним, и всеки четвъртък тя ни преподава, заедно с нея повярвахме в една църква през 1991 година. И много добре я познаваме един друг. Благодаря. Мы хорошо друг друга знаем. Много добре се познаваме. И когда я слушаю в четверг, и когато слушам в четвъртък, и каждый раз узнаю историю. И всеки път научавам история, че този ден, тя въобще не спи. Потому что большая разница во времени. Защото имаме голяма разлика във времето. Ние започваме служение в 7 часа вечерта и свършваме в 9:30. А в Южна Корея те имат нощ по това време. Тя няма смисъл да си ляга, а когато тя свършва свършва служение, и това се случва в 4:30, тя вече трябва да ходи на сутрешна молитва. В Корея започва да се молят в 5 сутринта, в църквата. Затова ние скоро също ще имаме такава традиция. И те се молят много дълго. Докато не получат напълнение. И така се получава, че Инна Моксаним въобще не спи.
думаю, что это очень хорошая практика. И мисля, че това е добра практика. Знаете, я просто приведу такой пример. Ще ви кажа един пример. Про мудрых и немудрых дев. За мудрите и немудрите девойки. Нали се сещате, имаше пет мъдри и другите пет са не мъдри. И едните се здобиха с масло, а другите не. И в писанието пише, и вот все уснули. Всички са заспали. И когда рано утром покричал один стражник. И когато рано сутринта един стражник се провиква. Жених вернулся. Жених се върнал. Жених пришел. Младоженец дойде. Мудри девы проснулись. Мъдрите девойки са се събудили. И быстро зажгли свои светилки. И веднага запалиха своите светилници. Немудри тоже проснулись. Немъдрите също са се събудили. Попытались зажечь свои светильники, но не смогли. Те се опитват да запалят своите светилници, но не се получава. Потому что масло. Защото нямат масло. И они говорят мудрым девам. И те казват на мъдрите девойки. Дайте нам, пожалуйста, масло. Дайте ни масло, моля. Но мудрые девы что ответят? Но мудрите девойки какво им отговарят? Мы не можем дать. Ние не можем да ви дадем. Потому что если мы сейчас дадим. Защото ако ви дадем сега. То и вам может не хватить. И тогава на вас няма да ви стигне. Наш свет погаснет. И тогава светлината няма да има. И, побежали, и те отидоха да посрещат младоженица. Но тези, които не успяха да запалят светилниците, те в тъмнината, те стигнаха при него много късно. Когато вратите вече са били затворени. И вече никой от глуповите девойки не успява да, влиза, да влезе. И какъв прообраз е на последнее това? Время, последното време написано, пише, ние всички ще заспим. Но важно дори през съня, докато и спим, масло. Да имаме масло, да имаме помазание. Съгласни ли сте с мен? Аз се моля за това, что, Геннадий, да? Геннадий. Той сега може да спи до някъде. Спя с широко отворени очи. Давам възможност. Помазанието да проповядва чрез мен. Разбирам, че моя мозък сега трудно се фокусира. И разбирам, когато съм немощен, тогава Бог е силен. И просто му позволявам да прави това, което иска. Инна Моксаним разказа такава история. Тя каза, че на Рождество, както винаги, приготвяхме подаръци за деца. И в Южна Корея има църква някъде 100 човека. И както се случва, в големите църкви, някои деца са дошли, а някои не. Може би някой е сметнал, че трябва да дойде на някакво друго събитие. Може би са имали гости, не са успели да дойдат. И определени деца не дойдоха. А тези подаръци, които са били подписани, те са останали. И вече после, когато празник вече се е свършил, никой не е дошъл за тях. И тя каза много добър прообраз. Вот Исус Христос. Исус Христос. Это подарок. Това е подарък. Он дан нам. Той ни е даден вече. Но для многих людей. Но за многото хора. Я могу сказать, для большинства человечества. Дори мога да кажа за мнозинството от човечеството. Вот это самый драгоценный подарок. Този скъпоценен подарък. Окажется. Ще се окаже. Невъстребован. Нетърсен за тях. Просто кто-то. Просто някой. Не захочет его взять. Няма да поиска да го вземе. Замислете се върху това. И сутринта вече промених името на проповедта си, защото разбирах, че тук ще дойдат тези, които търси. Аз дойдох, за да взема подаръка си на това място. И аз няма да се тръгна без подарък от тук. И затова днешната ми проповед е търсен подарък. И ще отворя първото място днес.
Евангелието от Йоан. 16 глава. 7 стиха. От 7 стих. Здесь слова Иисуса Христа. Тук са думите на Иисус Христос. На проекторе вы можете читать перевод на болгарский язык. На проекторе има превод на български. Но истинно говорю вам, лучше для вас, чтобы я пошел, ибо если я не пойду, утешитель не придет к вам. А если пойду, то пошлю его к вам. И он, придя, обличит мир о грехе и о правде и о суде. 9 стих. О грехе, что не верует в меня. О правде, что я иду к отцу моему, и уже не увидите меня. О суде же, что князь мира сего осужден. Еще многое имею сказать вам, но вы теперь не можете вместить. Когда же придет он, Дух истины, то наставит вас на всякую истину, ибо не от себя говорить будет, но будет говорить, что услышит, и будущее возвестит вам. Он прославит меня. Вы слышите? Дух Святой будет прославлять Иешуа Машех, Иисуса Христа. Потому что от моего возьмет и возвестит вам. То есть напомнит все то, что Иисус Христос когда-то говорил своим ученикам. И что исполни всичко това, което Иисус Христос някога е казал на учениците си. И смотрите, что говорит 9 стих. Какво казва 9 стих? 9 стих говорит о том, что после пришествия Иисуса Христа, че след като Иисус Христос ще дойде, после того, дойде, кресте, след това, което направил на Голготския кръст, Бог вменит как преступление. И Бог ще сметне това като престъпление. Только один грех. Само един грех. Только один грех. Само един грех. Что не уверовали, че не сте повярвали в Иисуса Христа, в Иисус Христос. Единородного Сына Божия, единородния Божий Син, который был послан Богом, който е бил изпратен от Бог, за да спаси всеки човек. Каждого, всеки. Каждого. Кажете всеки. Потому что Евангелие от Иоанна 3:16 говорит. Защото Евангелието от Йоан 3:16 казва. Так возлюбил Бог мир. Така Бог възлюби свят. Сына своего единородного. Че е дал своя единроден Син. Всеки вярващ в Него. Не погиб. Да не загине. Но имел жизнь вечную. Но да има вечен живот. Бог в това място. Той казва, че Той е дал Свой единороден Син. Исус беше подарен. Отдаден за нас. В друго място пише, както Бог заедно с Него няма ли да подари всичко. Заедно с Исус Христос имаме голямо наследие. Невероятни благословения. Еще одно место, которое я хочу открыть сегодня. И още едно място, което искам да отворя днес. Евангелие от Матфея, 5 глава. Евангелието от Матей, 5 глава. 7 стиха. От 7 стих. И здесь также говорит Иисус Христос. Тук също говори Иисус Христос. Не думайте, что я пришел нарушить закон или пророков, не нарушить пришел я, но исполнить. Ибо истинно говорю вам, доколе не придет небо и земля, ни одна йота или ни одна черта не придет из закона, пока не исполнится все. Итак, кто нарушит одну из заповедей сих, малейших, и научит так людей, тот малейшим наречется в Царстве Небесном. А кто сотворит и научит, тот великим наречется в Царстве Небесном. Ибо говорю вам, если праведность ваша не превзойдет праведности книжников и фарисеев, то вы не войдете в Царствие Небесное. И это Иисус Христос говорит после чего? После каких слов? Иисус Христос това указва след кои думи? Все с вами должны очень четко запомнить. Много добре трябва да запомним с вас. Что такое Евангелие от Матфея, 5 глава? Какво е Евангелие от Матей, 5 глава? 6 глава. 6 глава. 7 глава. 7 глава. Что это? Это Нагорная проповедь. Това е Нагорна проповед на Иисус Христос. Это новые заповеди. Бог. Новите заповеди. Это совершенный закон. Това е съвършен закон, нам надлежит исполнять. Който трябва да изпълняваме. Если мы его исполняем, и ако го изпълняваме, если мы его исполняем, и ако го изпълняваме, и така учим других людей, и така учим другите хора, и великими наречемся в Царстве Небесном. И ще се наречем велики в Царствието Божие. А если мы просто слушаем, обаче ако просто слушаме, и не изпълняем, и не изпълняваме, то в Царстве Небесном мы наречемся малейшим. Тогава в Небесното Царство ще се наречем малки. Най-меньше. Най-малките. Давайте мы это запомним. И нека запомним това. Сразу скажу, и веднага ще кажа, что на горную проповедь,
че е планинската проповед на Исус Христос. Мы сами исполнить. Ние сами не можем да изпълним. У нас нету для этого человеческих каких-то сил или ресурсов. Затова нямаме човешки сили или ресурси. Но нам для этого дан Дух Святой. Но затова имаме Святия Дух. Сила Святого Духа. Силата на Святия Дух. И благодать, чтобы исполнить. И благодать, за да го изпълним. Поэтому мы исполняем это совершенно законно. И затова изпълняваме съвършено този закон, не с своите човешки сили, но чрез благодата. Както пише апостол Павел, това не съм аз, а благодат, която живее в мен. И затова е дан на тази съвършена заповед. Никой да не се хвали със себе си. И трето място за днес, това е книга Изход, 20 глава. И мы сегодня начнем со Старого Завета. Ще започнем от Стария Завет. В принципе, я сегодня говорю о родовых проклятиях. Говоря за родословните проклятия. Вы знаете, родовые проклятия каким-то образом связаны с исполнением заповедей. И те по някакъв начин са свързани с изпълнението на заповеди. Еще точнее с неисполнением заповедей. Още по-точно с неизпълване на заповеди. Давайте мы об этом прочитаем. И нека прочетем за това. Книга Изход. Изход. Там се описват 10 заповеди, които Бог е дал на своя избран израилски народ. 20 глава, с 1 стиха. 20 глава от 1 стих. Ще се спра само на първата заповед днес. Те са аналогични. Както първата заповед на Стария Завет, както и първата заповед на Новия Завет. Те са практически идентични. И тук пише. И изрек Бог Моисею все слова сии, говоря: Я Господь Бог твой, который вывел тебя из земли египетской, из дома рабства, и да не будет у тебя других богов пред лицом моим. Это первая часть. Това е първата част. И она говорит о том, что тя казва за това. Бог против того. Бог е срещу това. Что мы ставили его рядом с другими богами. За да го поставяме на едно ниво с други богове. Ну, например, в Индии трилион богов. Например, в Индия има трилион богове. Но мы поставим нашего бога на первое место. Но ние ще сложим нашия бог на първо място. Устроит ли это нашего бога? Дали нашия бог ще бъде доволен? Нашего бога это не устроит. Той няма да е доволен от това. Той е бог ревнител. Он говорит, да не будет у тебя других богов. Той казва да нямаш други богове. Есть только один бог. Има само един бог. Има само един Бог. Смотрите, Бог продължава. И Бог продължава. Първата заповед продължава. Първата заповед се продължава. Не делай себе кумира. То есть не делай себе даже кумира или какого-то прообраза. Дори не си правете кумир. Того, что тебе может напоминать о каком-то боге. Това, което може да ти напомня някакъв бог. Не делай себе кумира и никакого изображения того, что на небе вверху, и что на земле внизу, и что в воде ниже земли, не поклоняйся им. И не служи им, ибо я Господь Бог твой, Бог ревнитель. И смотрите, что здесь написано. Наказывающий детей за вину отцов третьего и четвертого рода, ненавидящих меня. За вину отцов, наказывающих детей до третьего и четвертого рода, те, которые меня ненавидели. Вам это о чем-то напоминает? Напомнили вы нечто этого? Кто ненавидел Бога? Кой мразил Бога? Мы жили в коммунистические времена. Живяхме в комунистически времена. Я думаю, что вы все со мной согласитесь. И мисля, че всички ще се съгласите с мен. Мы рождались в этом обществе. Раждахме се в това общество. Нас делали октябрятами. Правиха ни чавдарчета. Пионери. Комсомолци. Може би някой дори и бил комунист. И колкото повече се вдига тази иерархия, и толкова повече са ни учили просто да мразим Бог. И изваждаха на сцената вярващи, казваха, че са сектанти, баптисти, и са ги са били опозорени пред всички. Просто вот так срамили. Что это?
Какво е това? Знаете, это проклятие. Това е проклятие. То есть эти люди, тези хора, накликали на себя проклятие. Те са поканили това проклятие. Не только на себя. Не само върху себе си, не само в своя живот, но на своите деца, своите внуци и правнуци. Почему? Защо? Потому что Бог так повелевал. Защото Бог така е написал, така е повелевал. Знаете, и тук трябва да разберем. Как Бог наказва? Как Бог наказва? Знаете, ну, я могу так сказать о том, что в тот момент, когда мы выходим из-под Божьей защиты. Мога да кажа, че в онзи момент, когато излизаме от Божията защита, когда мы перестаем подчиняться Богу, когато спираме да го слушаме, когда мы начинаем противиться Богу, когато започваме да му се противим и, даже становимся на сторону дьявола, и дори заставаме на страната на дявола, начинаем ненавидеть Бога, започваме да мразим Бог, вы знаете, Бог продолжает нас и Бог продължава да ни помилва. Бог не изтребляет нас тут же. Той не ни изтребява така изведнъж. Дает нам шанс. Той ни дава шанс да се покаем. Това е наистина е шанс. Това е милостта му. И вот это надо воспринимать то, что Бог говорит. И трябва да възприемаме това, което казва Бог. Я даю вам период. Давам ви период. Вы не погибнете. Няма да загинете. Просто придет какая-то другая сторона. Просто ще дойде някаква друга страна. Потому что вы своим поведением. Защото със своето държание, поведение, своей ненавистью к Богу, със своята омраза към Бог, вие са отворили вратата за дявола и сега бесове могат свободно да влизат и те ще ви измъчват и те ще донасят определени проклятия във вашите животи. Защото знаеки заповеди и не ги изпълнявайки, вие така се подлагате на тези проклятия. И това проклятие идва до третото, четвъртото поколение. Мы все знаем знаменитую 28 главу книги Второзакония. И познаваме знаменита глава на Второзаконие, 28. Я все-таки ее открою, потому что ще я отворя. Расшифровывается вот это место, первая заповедь. И там се разшифрова първата заповед. И как она начинается? Как се започва? 28 глава на Второзаконие. Если ты когда перейдете за Иордан, в землю, которую Господь Бог дает вам, будешь слушать гласа Господа Бога твоего и тщательно исполнять все заповеди Его. И вы знаете, вот Дерек Принс приводит очень четкий перевод с древнееврейского языка. Дерек Принс правит много точен перевод от древен гръцки. Там, где написано, будешь слушать гласа Господа Бога твоего. И там пише, че ще слушаш гласа на своя Господ Бог. Там, слово слушать, там думата слушам. Приводится усиление. Има усиление. И оно приводится буквально так. И буквално се превежда както. Если ты будешь слушая. Ако слушайки. Слушаться. Ще бъдеш послушен. Гласа Господа Бога твоего. Гласа на Бог. И тщательно исполняйте заповеди. И исполнявайки заповедите му. То придут на тебя все благословения сии. Тогава ще получиш всички тези благословения. И там ще се изреждат се благословенията. Давайте мы это запомним. И нека запомним това. Знаете, у пророка Иеремия еще написано так. Пророк Иеремия също пише така. И найдут меня. Ще ме намерят. Если взыщут меня. Ако ме потърсят. Всем своим сердцем. С цялото си сърце. Смотрите, не все найдут. Не всички ще намерят, не всички намират. Някой казва, че съм чел вашата Библия. Я даже помолился. Дори се помолих. Но Бог не ответил. Но Бог не ми е отговорил нищо. Почему не ответил? Защо не е отговорил? Взискал не в сердце. Защото си потърсил не с цялото си сърце. Здесь приводится усиление. И тук има усиление. Знаете, в Якова это повторяется. В Яков това се повтаря. И оно приводится буквально так. И буквално така се казва, о том, что когда ты слышишь, че когато чуваш гласа на Бог и ты послушен, и си послушен на този глас и потом встаеш, и ставаш, идеш и делаш, идваш и правиш, и исполняваш, исполняваш това, което си чул, тогда Бог, тогава Бог тебе, тогава Той се застъпва пред теб, за теб и тогава получаваш Божие благословение. А
чуть-чуть ниже, в 15 стихе написано. И малко подолу в 15 стих пиши. На обратно. Если же не будешь слушать нас от Бога, Господа Бога твоего, и не будешь стараться исполнять все заповеди Его и постановления Его, которые заповедую тебе сегодня, то придут на тебя все проклятия сии и постигнут тебя. Вы слышите, как написано? Чувате ли, как е написано? И опять же, перевод говорит. Превода казва. О том, что если ты услышишь, че ако чуеш, будешь слушать глас Божий, ако слушаш гласа, но не будешь исполнять, но няма да исполняваш. Вы слышите, насколько это серьезно? Колко е сериозно това? Просто слышишь. Просто чуваш. Просто слушаешь проповеди. Слушаш проповеди. Слышаш голос своей совести. Чуваш гласа на своята съвест. Но исполнять это. Но не исполняваш. Даже не собираешься. Дори нямаш намерение да исполняваш. То приходит определенное проклятие. Тогава идват определени проклятия. Приходят определенные такие, в том числе и родовые проклятия. Дори родословните проклятия. Конечно, кто-то может сказать. Някой може да каже. Воспрепятствовать. Выразить свой протест. Да възрази. Сказать так, о том, что я во Христе Иисусе уже искуплен от всех грехов, от всех проклятий. Аз вече съм изкупен в Исус Христос от всичките проклятия, от всичките грехове. Зачем нам возвращаться в Старый Завет? Защо да се връщаме към Стария Завет? Ну, вы знаете, вот Старый и Новый Завет, они очень тесно взаимосвязаны. И обаче Стария и Новия Завет са свързани помежду си. Можно так сказать о том, что выражение Старого Завета. Израз на Стария Завет. Проявляется в Новом Завете. Той се проявява и в Новия Завет. Как и написано, закон всего лишь был где-то водителем ко Христу Иисусу. И закона само и бил път, само е водил към Исус Христос. Закон нас привел к Иисус Христос. Той ни е довел към Исус Христос. Вы знаете, Новый Завет расшифровывается. И Новия Завет се разшифрова. Буквально. Буквално. Очень хорошо. И много добре. Очень хорошим знанием Старого Завета. С добри знания на Стария Завет. Мы знаем очень многие истории. Знаем много историй. Из Ветхого Завета. От Стария Завет. Как водил со Святым Духом. Со Святия Дух. Царь Давид. А как имал Святия Дух цар Давид. Много он написал псалмов. Как много псалми е написал. О том, что как он слышал Божий глас. Как е чувал Божия глас. Как был непослушен. Как е бил непослушен. Как тут же Бог являл ему свое наказание. И как веднага Бог го е наказвал. Когда он был послушен. Когато бил послушен. И тут же Бог его благословил. И тогава Бог го е благославил. Конечно, в итоге он стал самым благословенным царем в Израиле. И така той стана най-благословен цар в Израил. Но сегодня нам очень важно призадуматься. Обаче трябва да се замислим. И сделать правильные выводы. И да направим правилни изводи. О том, что со мной происходит. Какво се случва с мен. Когда я небрежно отношусь. Когато небрежно се отнасям. К Слову Божие. Към Словото на Бог. Знаете, я хочу сегодня прочитать одно очень важное место. И днес искам да прочитаю одно важное место. И оно тоже написано у пророка Иеремии. То е написано в пророк Иеремия. Пророк Иеремии. 48 глава. 48 глава. 10 стих только один. 10 стих. Здесь написано так. Я уже заканчиваю. Вече свършвам. Проклят, кто дело Господне делает небрежно, и проклят, кто удерживает меч его от крови. Вот как понять это место? Как да разберем това място? Конечно, это Старый Завет. Това е Стария Завет. Но очень хорошо он открывает. Но много добре отваря. О том, что делает, открива, дело Господне. Че делото Господно. Вот так, как бы спустя рукава. Така небрежно да се прави. Это может привести к проклятию. Това може да доведе до проклятие. Если удержу свой меч от крови. Ако въздържам ножа си от кръв. Что это значит? Какво означава това? Какой меч? Какъв нож? Вы знаете, у Иисуса Христа из уст выходит меч обоюдоострый. И это от устниц на Иисус Христос излиза меч двоострен. Двоострен. И мы все воюем этим мечом. И всички воюваме с този меч. Но все ли воюем? Но всички ли? Если мы не хотим выходить на улицу. Ако не искаме да излизаме навън. Если мы не хотим проповедовать нашим ближним. Ако не искаме да проповядваме на своите близки. Мы удерживаем свой меч от крови.
ние въздържаме този меч при себе си. Ако не искаме да воюваме за нашите близки в молитвите си, защото пише, че нашата война не е срещу кръв и пот, а срещу духовете на злоба под небесната. Ние сме призвани да воюваме. Третият момент. Ние сме призвани да обличаваме. Ако виждам, че брат или сестра съгрешава в нещо, с грях, какво трябва да направя? Трябва да кажа. Трябва да кажа, сестро, ти съгрешаваш. Брат, ти идваш не там, къде трябва. А, сестро, това е ерес, с който се занимаваш сега. Една сестра вече в кавички, която е посещавала нашата църква. Сега вярва само в Турсунов Олег Геннадьевич. Тя заяви, че уважава само този човек. И този човек се явява председател на обществото на Хара Кришна. Тя искаше да ходи и там, и там, на двете места. И аз казах, че това е несъвместимо. Защото Турсунов учи. Учението на Хара Кришна така учи, че Исус Христос само е един от боговете. И това е хилядното прерождение на Кришна. Той също е Бог. Това е само хилядното прераждане на Бог. Вярвате ли в това? И аз казах, че това е ерес. Няма да вярваме в това. Ако искаш да продължаваш... Ако искаш, можеш да продължаваш, но искам, трябва да ти кажа, че това е ерес и ние не приемаме това учение. Тя ни изпрати някъде надалеч. Заедно с Исус Христос. Защото Турсунов е поблизо до нея. Много важно да се държим за Исус Христос. Само Той е Спасителят. И днеска вече свършвам. Искам да ви предложа определена молитва. Это молитва, которая освобождает от родовых проклятий. Това е молитвата, която освобождава от родовите проклятия. И в первую очередь, сегодня мы касаемся именно вот этой грани. И ние днеска се докосваме този ръб. Докоснахме първата заповед. За това, че ако имам повече от един Бог, ако имам няколко богове, и може би Бог на Израел стои на първо място, но останалите стоят някъде на шкафовете също и периодично ги измивам и се покланям на тях, това е едната от формите на идолопоклонство. Това е окултно. Това е абсолютно окултизъм. Това се превежда да минеш заобикаляйки. Да се опиташ да влезеш през прозореца в небесното царство. Но писанието казва, че Исус Христос наистина ще ви посрещне там, на брачния пир. Човека, който не е облечен в специални дрехи. Така случайно попаднал там. Той е медитирал. И с един облак е попаднал там. Исус Христос казва на своите слуги: вземете този човек и го хвърлете през същия прозорец, през който е влязал. И там ще има тъмнина. Изкърцане на зъби. Това са думите на Исус Христос. И няма какво да добавя.
и домахна също. Последиците человеческого неверия. На човешкото неверие. Давайте вспомним о том, что на земле на сегодняшний день есть только один грех. И нека се спомним, че на земята имала само един грях. И от него излизат останалите грехове и последиците, и проклятията. Просто не верю в Исус Христа. Просто не вярвам в Исус Христос. И все проклятия не просто приходят. И проклятията идват. И среди благословений причисляется, что я сделаю себя главой, а не хвостом. И сред тези благословения има, че ще направя глава, а не опашка. Благословение будет главой. Благословение да бъдеш глава. Знаете, вот спросите у себя. Питайте себе си. Решаю что-то в своей жизни. Решавам ли нещо в живота си? Или я где-то болтаюсь. Или просто съм някъде, някъде се влача. Да. И меня вот так просто таскают, где хотят. Някъде ме вземат, където искат. Използват ме. И я просто вынужден. И аз съм принуден. Просто вот так подчиняться. Просто да се подчинявам. Обстоятелствам. Таки на обстоятелствата. На някакви хора. И я в своей жизни ничего не решаю. И в своя живот нищо не решавам. Знаете, большое благословение, вот мы, например, с Наташей приняли решение. Голямо благословение, с Наталя приехме решение. Взехме решение. Нека да отидем в Перикон. Я хочу видеть новое место. Искам да видя ново място. Мы сели на машину и поехали. Седнахме в колата и отидохме там. Наташа говорит, я хочу на лыжи. И Наташа казва, искам да карам ски. Мы являемся директорами своей компании. Ние се явяваме директори на своята компания. И аз вярвам, че Бог така е направил. Того, что мы уверовали. Като последица от това, че сме повярвали. Наше финансово благословение не дается нам каким-то страшным трудом. Нашето финансово благословение не ни се дава с някакъв огромен страшен следствие. Труд, той като следствие. Того, что Бог от това, че Бог ни е обещал. Все благословения Авраама придут при теб. Всички благословения на Авраама ще дойдат при теб. Само по вярата в Исус Христос, чрез вярата в Него. Защото някога си позволил на Бог да умие теб с скъпоценната кръв на своя единороден син. И днес ще произнасям тази молитва. Ще имам превод на български език. Ако ще се съгласявате, можете повторяти, мы будем читать медленно. Може да повторяте, ще читам бавно. Дори нашите зрители също могат да повторят. Всичко, с което сте съгласни. Всичко, което ще бъде казано, то ще бъде казано в основа на свещеното писание. Казвате това шепнейки. Не е нужно да е много силно. Имаме и български, и руски език в залата, може да се смеси. Самое главное это исповедовать. Най-важното да го изповядвате, да го кажете с думи. Просто давайте произнесем эту молитву. И нека да кажем тази молитва заедно. Я буду говорить. Ще казвам. Оксана будет переводить. Ще превеждам. Потом мы будем оставлять небольшую паузу, чтобы вы подумали. И ще оставим пауза, да помислите. Дали ще се съгласите с това или не? 3-4. Я начинаю. Я верю в Господа моей жизни Иисуса Христа. Аз вярвам на Господ на моя живот Иисус Христос. Ишуа Машиах. Ишуа Машиах. И поэтому я освобождаюсь от всех наследственных проклятий. Затова се освобождавам от всичките наследствени проклятия. И верую вхожу в благословение моего праотца веры. И чрез вярата влизам в благословение на моя праотец на вярата. Авраам. На Авраам. И принимаю все благословения Авраама. И приемам всичките благословения на Авраам. Данные ему Богом. Дадени му от Бог. Господь Иисус Христос. Господи Иисус Христос. Я верю, что ты Сын Божий. Вярвам, че ти си Божият Син. И единственный путь к Богу. И единственият път към Бога. Че ти си умрял за моите грехове и си възкръснал от мъртвите за моето оправдание. Писанието казва, ти си станал проклятие, което се полагаше за мен, за да бъда изкупен от проклятието и да вляза в благословение. Господи,
Я исповедуюсь во всех своих грехах. Аз изповядвам всичките ми грехове, совершенных мной, които направих, или моими предками, или които направиха моите предци. Прости меня. Прости ме. Я также прощаю всех людей, също прощавам всичките хора, которые обижали меня, които са ме обиждали. Я прощаю их так, прощавам ги така, как Бог прощает меня, както Бог ме прощава. Я также прощаю себя, също прощавам и себе си. Я отрекаюсь от всех контактов, отричам се от всичките контакти, с любыми формами оккультизма, с всякакви форми на оккултизм. Я обещаю, что я избавлюсь от любых предметов этого контакта. И аз обещавам, че ще махна всичките предмети, които са свързани с това. А сейчас я верую, принимаю прощение. И сега чрез вярата приемам прощение, прошката. Я имею власть, как твой сын или дочь. Имам власт, като твой син или твоята дъщеря. И теперь я освобождаю себя. И сега освобождавам себе си. И тех, кто под моей властью. И тези, които са под моята власт. От любого проклятия. От всякакво проклятие. Над нашими жизнями. Върху нашите животи. Прямо сейчас, во имя Иисус Христа. Сега, в името на Иисус Христос. Я провозглашаю себя свободным. Провозгласявам себе си свободен. Я требую. И аз искам. И провозглашаю эту свободу верой. И провозгласям тази свобода с вяра. И просто ще благодарим Бог. За то, что если мы активно применяем веру. За това, че когато активно приемаме вяра. И вера принимаем этот востребованный подарок. И с вярата приемаме този търсен подарък. Который Бог даровал через жертву Иисус Христа. Който Бог ни подари чрез жертвата на Иисус Христос. Эту свободу в духе. Тази свобода в духа. Эти благословения. Тези благословения. Эту свободу от проклятия. Свободата от проклятия. Я беру ее прямо сейчас. Взимам я сега. Еще раз. Още веднъж. Омываясь драгоценной кровью Иисуса. Се умивам с скъпоценната кръв на Иисус Христос. Мы знаем. Ние знаем. Знаете, я приведу просто последний пример. Ще кажа последен пример. За това какво е покаяние. Покаяние – это написано обращение. Това е обръщане. От мертвых дел. От мъртвите дела. К вере в живого Бога. Към вярата в живия Бог. Така пише. Трябва да се обърнем на 180 градуса. Не, не стига само да се обърнем. Трябва и да тръгнем. Да отидем след Бог. И в този свят какво трябва да се научим, на какво трябва да се научим? Важно да се научим да правим това, което е правил Христос. И важно да се научим да казваме това, което Христос е казвал. Исус очаква това от нас. И написано, что блаженны исполняющие слово. И пише, че са блажени тези, които изпълняват Словото на Бог. Не тези, които слушат, а тези, които изпълняват. Бъдете благословени, братя и сестри. И нека Бог обилно ви благославя. И може би, и ако някой иска особено да се помолят за Него, Той в своя живот е видял. Това не е последното ни служение на тази тема. Ще има после още 3, 4, 5, колкото каже Бог. И следващия път ще казвам за други причини на проклятие. И как ние християни леко можем да излезем от това. Че дори при християните може да се проявява това. По някакви определени причини. Защо? Мисля, че никой няма да изненадам днес. Има християни, които само смятат себе си като християни. Така само се наричат номинални християни. Които продължават да правят страшни грехове. Това е систематически грех. Те се учудват защо идват последици. Няколко пъти съм говорил за това. Слова Гиппократ, думите на Хипократ, който се явява праотец на западната сказал, медицина. Той каза уникална мисъл. Он сказал своим ученикам, той каза на своите ученици. Прежде чем
вы будете лечить своих пациентов. Приди да лекувате своите пациенти. Спросите у них. Попитайте ги. Готовы ли они? Готови ли са те? Отказаться от своих пороков. Да се откажат от своите пороци. Это слова Гиппократа. Това са думите на Хипократ. И те са удивителни. Колко те съответстват Библията. Если ты хочешь увидеть в своей жизни благословение, ако искаш да видиш в живота си благословение, откажи се от този грях, който правиш систематично. Ние всички съгрешаваме, но не сме призовани да оставаме под властта на греха. Ние призовани да излезем от тази власт. Можете ли да кажете амин на това? И прообраз на покаяние е такъв. Това е от моята клинична практика. И такива случаи съм имал доста. Един мъж, той е видял жена си да прелюбодейства. Той така направи, каза и условия. Тебе надо оставить это. Трябва да оставиш това. Если ты оставишь это, ако оставиш това, то, все нормально. То всичко е наред. Мы останемся вместе. Ще бъдем заедно. Но, если ты останешься со своим любовником, но ако останеш със своя любовник, извини, но мы разводимся. Но тогава ние ще се развеждаме. Я не буду этого терпеть. Няма да търпя това. Многие женщины. И много жени са ми казвали. Узнал, аз научих, че мъжа ми изневерява. Поставих му само едно условие. Ти трябва да спреш това. Иначе мы с тобой разводимся. Или тогава ще се разведем. Я не буду это терпеть. Няма да търпя това. Это справедливое условие. Това справедливо условие ли? Я встречал очень много таких случаев. Аз съм срещал много такива случаи. Това е прообраз на покаяние. Прообраз покаяние, когда жена, которая была в прелюбодеянии, жена, една жена, която е била в прелюбодеяние, тя оставя своя грях и се връща към мъжа си. И муж принимает. И той я приема, мъжа и. Така същото и с жената. Но, знаете, были и други случаи. Имало и други случаи. Когда жена заявила, когато жената казва, я остаюсь со своим любовником. Аз оставам със своя любовник. Потому, что он дает мне много денег. Той ми дава много пари. И обеспечивает нашу семью. Той изхранва нашето семейство. И каквото да правиш, как ще го оставя? Той ме обезпечава. И, знаете, семья была разорена. И тогава семейство се разрушава. И то же самое и също и обратното. То есть это прообраз непокаяния. Това е прообраз на непокаяние. Последиците на непокаяние, те могат да са катастрофически. Запускается механизъм проклятия. Започва механизъм на проклятието. Почему? Защо? Потому, что человек не покаялся. Защото човек не се е покаял. Продължава, считай себя християнин. Продължава да смята себе си продължава като християнин. И продължава да извършва греха и пред Бог. Бог и си мисли, че Бог ще го прости. Пройдет, че това ще мине. Но, знаете, писание дает тысячи примеров. Писанието дава хиляди примери. Не пройдет. Че няма да мине. Обязательно будет тяжелые и страшные последствия. Задължително ще има страшни последици. Докато човек не се покае. Не желает, защото Бог не пожелава смърт на никого. Но, всех желает привести к чему? Но иска всеки покаяние. Да доведе към покаяние. Все, я больше не буду задерживать вече няма да ви забавим. Слава, слава на нашия Бог.